Добро утро! Вие сте с единствената здравна телевизия в българския ефир Код Хелт ТВ. Здравейте и от мен! Първият ни гост днес, който ще включим онлайн, е Иван Обрейков, маркетингов директор на фирма Юлен, която е концесионер на ски зоната в Банско. С него ще говорим за зимния сезон, ски спортовете и пандемията. Здравейте, господин Обрейков! Здравейте! Къде ви намираме в момента? Ами намирате ме на чист въздух, с много сняг, много писти работещи. С две думи, на хубаво място ме намират. Как сте по време на пандемия? Как срещнахте ли се с вируса? Аз лично не и дано да не очаквам да се срещна, но общо взето спазваме всички мерки, които са препоръчени от Министерството на здравеопазването, Министерството на туризма и Световната здравна организация. На всички закрити места трябва да се носят маски задължително, дистанция съответно, както и в кабините също трябва да имат маски хората и по седалковите лифтове се препоръчва също. Когато хората карат ски, вече по тяхно желание дали да ползват дупчета, маски или нещо друго, те решават. Трудно ли е да спазвате всички мерки, всички изисквания към момента? Ами не е трудно, тъй като още от лятото работим с този вид пандемия, която ни стигна. Но не е трудно, когато всичко мине в процеса на постоянството, всичко се оправя и тръгва по очаквания ред. Преди близо година Банско беше затворен изцяло. Как се отрази това на бизнеса и как протекоха месеците до настоящия зимен сезон? Ами, за мен това беше една грешка, но тогава никой не знаеше за какво става дума, тъй като след като затвориха курорта и като почнаха да правят тестове, нямаше болни. Просто прокуратурата реши изненадващо да ни затвори, дори да ни заплаши и с арест, ако не затвори в деня. Хората си бяха купили карти, а всъщност трябваше да затворим в 12 часа курорта изцяло. И имахме доста неприятности с хората, които бяха дали пари за карти. За съжаление, ние не можем да ги върнем, тъй като картата вече е използвана и няма как да се стурнира. Иначе след това, лятото, когато се отпуснаха малко мерките, всичко мина с всички изисквания, които са необходими от Министерството на здравеопазването, мина добре, нямаше никакви проблеми. И до момента нямате проблеми, така ли? Имате ли вече някаква статистика или някакъв разчет, или все още е твърде рано? Какви са загубите през онези месеци и след това, които начислява туризма? Ами, да, усеща се спада някъде към 50-60% спада. Няма ги чужденците. В момента имаме туристи от Румъния, които отвориха границите, Украина и съответно Сърбия. За другите туристи може би имат ресурси от самата държава и не могат да дойдат в Банско. Иначе има много желаещи. Ние имаме в нашите социални мрежи над 50 000 хора, които ни следват и непрекъснато казват колко е хубаво, че не могат да дойдат в Банско, предимно от Великобритания, Русия и други държави. Израел също, които са доста голям процент от нашите туристи. Но какво да се прави, такива са условията и се справяме. Ще имаме загуби и повече разходи, разбира се. В сравнение с миналия сезон, най-чето. Повече разходи, отколкото приходи. Мислите ли, че сега и с вакцинацията в обозримо бъдеще все пак нещата ще се нормализират? Разчитате ли на това? Ами да, предполагам, но тази имунизация върви много възможно в бавни темпове в България, може би в другите страни, като например Израел, тъй като съм говорил с някои туристи от Израел, те предполагат, че може би след средата или към края на февруари биха могли да посетят Банско, тъй като много голям процент вече са вакцинирани.
Вие вакцинирахте ли се? И смятате ли да го направите? Аз спазвам общо взето правилото карайски за здраве, така че не знам дали ще се вакцинирам все пак. А хипотетично, ако се въведе изискване само вакцинирани хора да могат да ползват ски курортите? Няма как да стане това нещо за мене, тъй като това е дискриминация спрямо другите. Това е препоръка, така че не виждам, поне за сега. А иначе, че всичко може да стане, разбира се, както е свидетели на много неща вече. Да, но често се коментира, че може само с PCR тест да се влиза в различни държави, например. Мислите ли, че е възможно властите да въведат подобно правило и в България? Само вакцинирани хора, които минават през PCR или антигенен тест, да могат да бъдат допускани, както в курортите, така и въобще в пределите на страната? Не мисля, че това е възможно. Все пак, когато спазваш мерките, няма начин някой да те ограничава. Не мога да съм сигурен, но това е моето мнение. Да разкажете пак, като стане въпрос за мерките, вашите наблюдения, как се спазват в ски зоната мерките, а и в град Банско? Спазват се много добре, тъй като ние специално в курорта имаме охрана. Освен това имаме COVID security наши служители, които, когато има струпване на много хора, гледат да ги разпръснат. Съответно, когато се влиза в начална или се излиза от горна станция на лифта, охраната предупреждава всеки един да си сложи маската, иначе не го допускат да влезе вътре. Така че хората трябва да спазват това нещо. А иначе заведенията работят, но на принципа на take-away могат да си поръчат отвън и съответно да консумират дали храна, дали чай или някакви други напитки, предимно отвън. В тази връзка в града има ли случаи на нелегално провеждане на събирания и празненства, каквито бяха регистрирани на места в страната? Не съм, а и не е показано по телевизия да има такова нещо. Все пак мерките се спазват, така че сега е много модерно доставка по домовете. Така е, много е модерно да оставаме по домовете и се надяваме, че повечето хора спазват мерките, но все пак има нелегално отворени заведения, ресторанти. Вие чувате ли за такива случаи в Банско или там всичко е затворено, както трябва? В Банско всичко се следи под контрол, все пак това е малък град и веднага би се разбрало, ако има някакви нередности. Така че нямаме за момент, поне аз нямам такава информация, че има нарушаване на мерките за сигурност. Наблюденията ви относно дисциплината, българите или чужденците са по-отговорни по отношение на спазването на мерките? Всички са отговорни, тъй като ние ги принуждаваме да бъдат отговорни. Не можеш да получиш нещо без да си, без да спазваш правилата. Не можеш да се качиш на лифт, ако не си с маска. Така че няма начин да минат мета, както се казва. Какво се случва сега с зимните състезания, които се провеждат в Банско? По какъв начин се случва това? Ами, до сега бяха проведени няколко състезания от календара на ФИС. А иначе състезанията се провеждат както обикновено. С маски на старта, на разстояние от минимум 2 метра от хората. Така че всичко се спазва според указанията. А имаме края на февруари е на Тръпо Цветовата купа мъже тази година. И за момента, според изискате на ФИС, не се допуска публика, независимо дали в България или в другите страни. Така че, ако разрешат да има публика, това ще е месец февруари, но не мога да говоря още от сега. Февруари, казахте, че ще има старт от Световната купа за мъже по ски в началото на февруари, нали така? В края на февруари, след това началото на март имаме световно първенство за юноши, така че след това още 10 дена ще има състезания в Банско. Да ни разкажете. Пак ще сме в центъра на вниманието на цял свят. Точно да ни разкажете повече за тези събития. От какво международно значение са, как ще се провеждат? Тези състезания се наблюдават от цял свят и много хора.
Банско отново ще попадне в центъра на вниманието тези дни, тъй като това е една, как се казва, безплатна реклама за курорт. И за България, разбира се. Публиката ли... Публиката ли липсва в момента най-много на тези мероприятия? Ами явно да, явно публиката те обичат да гледат на живо много хора, няма да изграждаме за момента трибуни. Всичко е според предписание на ФИС, всеки един състезател или всеки, който участва в подготовката на състезанието, трябва да има COVID паспорт, всички неща според COVID протокола трябва да са спазени, така че няма мърдане. Много строго се гледа на това нещо. Като говорим за международното значение на Банско, целия свят ще гледа към нашия курорт. Все пак, какъв е опитът, който вие черпите от други държави? Можете ли да ни разкажете за това не само в момента в период на пандемия, но и през годините? Ами, нашия курорт е изграден според австрийското ноу-хау, така че от сме почерпили от преди вече 18-19 години. Е направено и не е направено. Миналата година отново спечелихме за 8-ми пореден път най-добрия курорт, ски курорт в България, според общо взето ски оскарите, който се провежда всяка година в Китсбюл. Тази година всичко беше проведено онлайн и отново спечелихме наградата. А иначе гледаме всяко едно нещо, което разбира се дали от чужбина или ние го въвеждаме, веднага да го приведем в действие, за да не само и само да може да задоволим всички изисквания на нашите гости. Не на празно Банско за толкова малко години, стана световно известен. Тази година това е 10-та ни купа от световната купа, която провеждаме. Не на празно сме толкова известни, тъй като подготвяме нашите ски писти в перфектно състояние и много хора идват до това. Как се провежда подготовката на състезателите по различните зимни спортове в момента? Ние подготвяме трасето, където ще се състои състезанието, а всеки един състезател се подготвя индивидуално според отборите, от които страни са. Така че ние сме длъжни да от 13 февруари започва подготовката на трасето, което е доста тежко, тъй като то трябва да е много твърдо, много заледено, за да могат състезателите, нали ще са 70-80 човека, да няма промяна, докато последния се пусне, да няма промяна в трасето. Така че общо взето 15-16 дни е много як труд по пистите, където ще бъде проведени състезанията. Имате преки впечатления за близо година в време на пандемия. Много ли падна формата на ски състезателите? Не. Като гледам състезанията в другите курорти, няма да нужда. Значи, който е преболедувал или боледува в момента, не участва в състезанието, за да предпази другите. Аз нямам наблюдение, тъй като всеки се, зависимо с къде се провежда състезанието, всеки от състезателите или всеки отбор има индивидуални мерки, които ги спазват. На финала кажете ни, господин Абреков, какво предлага Банско извън зимния туристически сезон? Ами ние общо взето вече сме 4-сезонен курорт, така че предлагаме всичко. В лятото предлагаме атракции на Бандерийска поляна, след това има много хора се качат в планината за да катерат, решено връх Вихрили и други върхове в Пирин планина, които са толкова много, че всеки гледа да може да направи колкото повече изкачвания. Иначе на Бандерийска поляна мога да кажа, че ние имаме най-дългата водна парзалка в Европа, 400 метра, и която се посещава изключително много през лято. Имаме мини-голф, имаме колезене и най-различни други атракции.
Благодарим ви за този разговор и се надявам отново да правим включвания с вас. Благодарим ви, Иван Барейков. Как ви желая. Благодаря. Здраве на вас, Иван Барейков, на нашата скайп линия. След малко продължаваме. Останете с нас. Healthy Morning продължава. Здравейте отново. Следващият ни гост е доктор Йорданка Господинова, изтъкнат лекар с дългогодишна практика, опитен менеджер в областта на здравеопазването и магистър по социална психология, носителка и на множество награди за литература. Най-интересното от последните й правоплащения е, че тя създава уникален хранителен режим, чрез който сваля изумителните 29 кг само за няколко месеца. Здравейте и добре дошли в студиото ни, за да ни разкажете за този невероятен хранителен режим. Smart Diet се нарича вашият режим. Точно така. Здравейте. За мен е удоволствие да съм ваш гост и да разкажа за режима. Защото тук говорим освен за красота и за здраве. Ние сме здравна телевизия, здравно предаване, така че може би е удачно в началото да уточним здравословно ли е свалянето на толкова много килограми. Вие казахте само за половин година, да кажем. Половин година, точно така. При съблюдаване на медицинска история, на здравни норми, да. Здравословно, аз съм лекар, преди да бъда всичко останало, така че основното, което залагам при работа с хората, това е тяхното здраве, а добрия външен вид се получава като бонус към доброто здраве. Наистина, Smart Diet е един нов интересен подход към здравето на човек и към неговия външен вид, който се базира на основни лесни неща, които моята цел е да изграда правилните навици и да възпитам съответния човек как да живее. На първо място, Smart Diet започва с медицинска история, проследяване на здравословното състояние. Няма как различни хора, при едни има високо кръвно, високи нива на холестерол, хормонални проблеми, проблеми с черния дроб, с щитовидната жлеза. Няма как те да бъдат подложени на един същи режим, без храненето да се съобрази с здравословното състояние. Ето защо Smart Diet стартира с медицински изследвания. Другото, което е изключително важно, е индивидуалният подход. Ние всички сме различни хора, имаме различна динамика на живот, имаме различни предпочитания към различните храни. Няма как да се надяваме и да очакваме, че ще се напъхаме в едни и същи дрехи и всички ще изглеждаме еднакво добре. Следващото, което се случва в Smart Diet, това е работа с психиката на човек и с начина му на мислене. Много често аз с хората коментирам, че много е важно да променим простички неща. От изречението «Аз не мога, защото» то да започне да звучи в «Аз искам». И тогава нещата стават лесни. Характерно за Smart Diet е, че той не натоварва потребителската кошница. Аз осъзнах, че неуспеха на голяма част от диетите се дължи на безумната екзотика на продукти, които съдържат. Само мисълта, че дадена диета ще отнеме половин или един ден в обикаляне търсене на съответния екзотичен продукт и още толкова време за неговото приготвяне, това е в състояние да откаже и най-големия оптимист. Ето защо Smart Diet почива на лесни, прости неща, такива, които човек може да намери в хладилника, които може да купи от магазина, в който пазарува и които обича, и които са му вкусни. Това е много важно, за да стане начин на живот. Другото, което се случва в Smart Diet, хората се научават да пият вода. Не по-малко от 2,5-3 литра. Това е средата, в която протичат всички метаболитни процеси в нашия организъм. Не можем да искаме да имаме добър метаболизъм, да имаме добро здраве и добър външен вид, ако не приемаме вода. Това обаче пак ли е така универсално правило или в зависимост от човек, от неговата възраст, от неговото телосложение? Да, има индивидуални особености, но ако кажем, че количеството вода от 2,5 до 3 литра е универсално за всеки човек, няма да сбъркаме. По всички тези стъпки, които вие изброихте, ще вървим, за да ни разкажете подробно, но нека кажете ни все пак как стигнахте вие до този режим. Как стигнах аз до този режим? Лекар съм с специалности, магистратури, научна степен и въпреки това бях стигнала в състояние, в което даже мога да кажа не толкова високия холестерол. Това, че бях стигнала до два препарата за кръвно налягане, ме стресна. Аз не се харесвах как изглеждам.
И като всеки един човек попадах на съответната нова и модерна диета, свалена от интернет, започвах, получаваше се някакъв резултат, който после бързо се връщаше в изходна позиция, до момента, в който осъзнах, че трябва да направя нещо ново и различно. И че трябва наистина да бъде индивидуално, а не масова диета за 1000, за 2000, за 10 000 човека. Много задълбочено започнах да проучвам, четох дълго време. Бях наясно, че не търся нещо, което бързо ще даде резултат. Исках продължително и постоянно нещо и 5 месеца наистина не е малък срок. И така се роди Smart Diet. И когато успях да сваля тези 29 кг, хората около мен започнаха да забелязват. Беше много, много очевидно. И всички започнаха да се обръщат към мен за съвети, за помощ, започнаха да търсят съвети, започнаха да искат да отслабнат и те. След близките ми и приятелите, това се случи с хора от цяла България, вече от цял свят се обръщат към Smart Diet и резултатите са невероятни. Възможно ли е при свалянето все пак на такъв брой килограми да има негативни последици върху организма? Не, това е, че в Smart Diet контрол е ежедневен и непрекъснат. Аз съм плътно с човека, с който работя. Тоест, във всеки един момент регулярно пущаме медицински изследвания, проследяваме какви са нивата, виждаме къде е здравния проблем и как се повлиява и няма риск да се случат фатални и тежки последици. Тази диета само лечебна ли може да я наречем, не, или може да се използва и за профилактика? Думата диета е натоварена с много погрешно разбиране от голяма част от хората, затова обичам да казвам режим, защото когато употребим думата диета, хората са свикнали с граници. Започват и свършват. Много често те се надяват на чудо, на вълшебство, на магия, която за определено време те ще правят нещо, ще постигнат резултат, след което ще си върнат стария начин на живот и ще задържат постигнатия резултат. Ето защо Smart Diet е хранителен режим за всички хора. За хората, които искат да бъдат здрави. А не само лечебен режим. Един вид здравословен начин на живот. Здравословен начин, индивидуален подход и промяна на мисленето. Защо се получава тази надежда за диета с срокове и с граници? Защото когато човек се храни с нездравословна храна, той се пристрастява към нея. Тя има ефекта на наркотик и той се намира в зона на комфорт. За да тръгне и да промени начина си на живот към здравословно хранене, той трябва да излезе от тази зона на комфорт. И да, в началото е дискомфортно, докато си получат резултатите. Вие казвате, че сте свалили толкова много килограми за рекордно време, поне според мен за 6 месеца. Да. Но явно подготовката преди това трябва да бъде по-дълга, по-продължителна, включително и психическата нагласа, включително и нагласата на организма да се приспособи към новия начин на хранене. Не е ли всъщност това по-трудното в случая? Нещата се случват плавно и наистина трябва да всеки. Храната е вид пристрастяване, не здравословната храна. И то по-сериозно от алкохола, от цигарите. И като с всяко едно пристрастяване, нещата се решават първо на ниво психика. Човек първо там трябва да вземе решението, че наистина иска да промени начина си на живот, а не да прави краткосрочни цели. Това, да постигне нещо, да си откаже. Това, което казват, че когато човек е под стрес, когато е напрегнат или когато е притеснен, си хапва повече. Така ли е? Такива ли са вашите наблюдения? Да. По принцип това е така наречения емоционален глад, който е световен проблем. И ние бяхме свидетели всички в изминалата година, в която имахме много стресови ситуации, пандемията и оставането в къщи. По принцип нашата същност е съвкупност от много светове. От физически, психически, емоционален, социален и всеки един от тях ни поставя предизвикателства и ни кара да изпитваме различни видове глад. Ние сме гладни не само за храна. Ние сме гладни за внимание, за обич, за кариера, за израстване, за общуване. И ако не успеем да различим различните видове глад, най-лесният начин да задоволим всеки един, който би бил в основата на стреса, с приемането на храна. Тоест с копиране на глада към храна, което е грешно, а още повече, че започваме да приемаме удобна храна. Онази, която ядем пред телевизора, която ядем набързо, от неприятни преживявания, от негативни емоции, от стрес, от страх, от скука, от всичко. Това е лоша храна.
без хранителна стойност. Тя води до напълняване. Напълняването ни кара да не се харесваме и увеличава стреса, в който се намираме. Как да снижим нивата на този стрес? Може ли да го направим принудително? Първо трябва да го осъзнаем. Трябва да осъзнаем стреса. Кое ни кара да едем, кое ни кара да се чувстваме неспокойни, след което да се опитаме да, ако не да решим проблема, да го игнорираме или да намерим рационалното си поведение, което не включва храна. Това винаги ли е свързано с посещение при експерт, например при психолог, или сами можем да се справим с този проблем? Бихме могли да опитаме и сами. Всеки човек знае много често, хората ясно осъзнават, че имат проблем със здравето, че имат проблем с теглото, но те не искат да си променят. Това е причината, за да не успеят да се справят сами. Тогава е безценна подкрепата на специалист. Не искат. Тоест, свикнали са да живеят бързо, те се чувстват комфортно, защото това създава зависимост. Тази зависимост, ако те я прекратят, вкарва ги в зона на дискомфорт. Поне в началото. Сега това, че се задържахме вкъщи повече от обичайното, тази изолация според вас направи ли ни още по, може би, лениви? Накарали ни да не правим упражнения или да извършваме някаква физическа активност дори вкъщи? И най-важното, започнахме ли да се храним по-лошо от преди? Може би в началото. Това наблюдавам аз от моите клиенти. В началото стресът беше голям. Появи се нова, неизвестна болест. Като че ли в началото оставането в къщи доведе до ограничаване на физическата активност, до туширане на това напрежение, този стрес с храна. Но след това много хора, още повече, че бяхме в уникална година, в която непрекъснато бяхме обучавани по някакъв начин колко е важно здравето. И сами станахме свидетели на именно на това, как едно заболяване може да се изкара много по-леко и много по-лесно, когато си здрав. Трябва да направя едно уточнение. Вече има богата база данни за сравнение от COVID. Над 50% в интензивните отделения пациентите са били с затлъстяване и с нередовно хранене. Тежките случаи, които възникнаха, се обославят именно от това и проистичащите от затлъстяването заболявания. Но в последствие хората започнаха да осъзнават значението на храненето, колко е важно да бъдеш здрав. Това, че се затворим вкъщи, не те кара да си лишиш от физическа активност. Има начини да си постигне и започнаха да обръщат много повече внимание на здравето си. Кажете ни, в вашия режим, кои са най-важните, може би, съставки, включително и физическата активност, точно, част ли е от него? Винаги. Винаги физическата активност се препоръчва. Разбира се, не олимпийски натоварвания и професионални. Движение, кардио, провеждане на упражнения, което винаги е за предпочитане. Храните, това, което е важно и от гледна точка на стимулиране на имунната система, това са суровите храни, цитрусовите плодове, ядките, чушките, лимоните. Това е са храни, които подобряват не само здравето, но и имунитета. Винаги за препоръчване да се яде сурова храна и такава, която е минимално и подходящо обработена. Това не означава, че в режима не могат да се включат и замразени или консервирани храни. Моята препоръка е това да бъде домашно приготвено при съблюдаване на всички условия на стерилност и правилно обработване на храната. И съветът ми е да се избягват сухите супи, полуфабрикатите, опаковани в пластмасови обвивки, бързата храна, тази, която съдържа много консерванти. Те влошават здравето. Вашето мнение за диетите, все пак оприличихте вашата система като хранителен режим. Относно диетите, какво смятате? Сега, масовите диети, които получаваме от интернет и сваляме, са определено водят към грешни резултати и грешен път. Много често знаем как протичат. Сваляме едно меню, което много понякога и нерядко е добре направено меню, но то ни вменява задължението сами да се справим с него. А това, което говорихме и преди малко, е именно промяната в начина на мислене. Желанието и решението да излезеш от зоната на комфорт
да се подложиш на известни лишения, докато постигнеш нова зона на комфорт с един добър външен вид и добро здраве. И това обославя неуспеха на голяма част от диетите. Другото, което е това типизиране. Виждаме наш съсед, виждаме наша колежка, която изглежда перфектно, тя ни е казала как е постигнала диетата. Ние тръгваме, 100 човека тръгват, 1000 човека тръгват. Няма как да стане. Различни хора не могат да постигнат резултати по един и същи начин. Ето защо е важно всеки режим да бъде индивидуален. А кои са онези специалисти, с които трябва да работят хората, които са на този режим? Вие казахте, всеки път трябва да има измервания, всеки ден претегляне. Лабораторни изследвания и според изследванията насочвани към конкретния специалист. Ентеролог, гастроентеролог, ендокринолог, кардиолог, невролог, според дадените отклонения, според състоянието на човек. Ако има някакви оплаквания, това е изключително важно, защото всеки опит да променяме срещу здравето, ако ни вървим в една посока с подобряване на здравословното състояние, е грешния път. По-голямата част от случаите ние дамите се вълнуваме от диети, от здравословно хранене. За съжаление обаче наднорменото тегло, повечето килограми, затластяването дори е нещо, което се среща и сред силния пол. Те могат ли да прибегнат до този ваш режим, до Smart Diet, за всички възрасти ли също така е подходящ той? Да. Всеки здравословното хранене и здравословният начин на живот е подходящ за всички възрасти. Както за всеки пол, както за мъжете, така и за жените. Тревожна е тенденцията, че голям брой деца са с затълстяване и се хранят неправилно. Това обусловя сериозни проблеми по-нататък в живота им. Като лекар с първа специалност педиатрия, работя с деца, но винаги с оговорката, че трябва да имаме самоучастие на детето. Ясно осъзнаване на проблема и желание да се справи. Няма как родителя да бъде 24 часа с детето си и да контролира всяка негова стъпка и всеки негов ход. Така че трябва да имаме, търся сътрудничеството на това дете и също постигаме резултати. Колко са на най-малката възраст на вашите пациенти? Може би 13-14 години. Преди това е много трудно. Това може ли да се каже, че това е някакъв период, в който трябва да се хванат нещата, за да са наистина на време? По-рано трябва да се хванат. Родителите го осъзнават и се опитват да направят това. Но като че ли по-рано желанието на детето да изпълни волята на родителя, но то се крие и тайничко започва да яде, и тайничко не спазва правилата. Така че е трудно преди това да бъде направено. Може би от съвсем малки деца, ако заложим правилните принципи на хранене в тяхното израстване, би било далеч по-лесно. Тъй като вие казвате, че сваляте доста килограми, 30, но има дами, които биха искали да свалят 2, 3, 5, 6. При тях по-трудно ли става? Вярна ли е тази теория, че когато има да се свалят по-малко килограми, нещата са по-сложни, отколкото когато са повече? Не е така. Може би в началото по-пълните хора, които са с много наднормени килограми, имат и задържана вода. Когато започне да се изчиства задържаната вода, се създава впечатлението за по-лесно сваляне на първите килограми. Другото, което хората с голямо наднормено тегло, те са склонни към прияждане, но винаги настъпва един момент, в който ограничават основните си порции храна, а често вкарват междинни хранения. И това ограничаване дава чувството, че лесно ще се справят с диетата, но не е така. Всеки би могъл да свали килограмите. Да, има норми, има граници, има хора, които са прекалено слаби и искат да изглеждат още по-слаби. Аз отказвам да работя с тях, защото има здравословни норми. Но също така е важно човек да харесва собствения си вид, да харесва себе си. Това е добро пожелание, понеже вървим към края на нашия разговор. Най-важният съвет и най-кратък, който бихте дали на хората? Да планират живота си и да планират храненето. Това не прави живота скучен, прави го интересен и го прави осмислен. Има още много въпроси, които останаха незададени. Много ви благодарим за това, че бяхте наш гост и се надяваме на нови срещи с вас. Бъдете здрави. Доктор Йорданка Господинова беше гост в Healthy Morning. Благодарим ви. Това беше и краят на днешното предаване. Приятен ден и бъдете здрави. Довиждане.